Земеделските производители обявиха края на протеста си, като заявиха, че ще подпишат меморандум с правителството. Преди минути те тръгнаха от Долни Богров, където бяха разположили техниката си към сградата на Министерския съвет. Как се стигна до тук, сега ще разберем от Йоана Георгиева. Добър ден! Здравейте, намирам се на Дондуков 1. Именно на тук се запътиха и представители на земеделците от Долни Богров към Министерски съвет, за да подпишат меморандума с точките, по които се съгласиха вчера земеделците с премиера Николай Денков, министърът на финансите Асен Василев, както и земеделският министър Кирил Вътев. Като основното искане е, и всъщност и първа точка от меморандума е продължаване на забраната на внос на слънчоглед от Украйна до изчерпване на количествата на произведената продукция през стопанската 2022-2023 година. Иначе те прекратиха протестите към момента, тъй като това споразумение, което те първа предстои да подпишат и да се срещнат, разбира се, и с представители на властта, ги удовлетворява. Чуйте още. Ако имаме забележки, ще си ги кажем, забележките няма да подпишем меморандума. То това е ясно. Сега от тук инициативния комитет тръгваме за Министерски съвет да го разпишем. Има два срока, които искаме да бъдат доуточнени, които не са проблематични. Да, нека да отидем там. Аз мисля, че това решение, като се разпише, е добро както за земеделските производители, така и за потребителите. Както чухте, има още няколко уточнения, които земеделците трябва да уточнят с властта, но малко по-късно тук предстои да се подпише и двустранният меморандум, който е между земеделците, двамата министри Асен Василев и Кирил Вътев, както и премиера Николай Денков. Това е от нас, колеги. Благодаря. Йоана Георгиева следеше днес земеделските протести. В отговор на протестите от БСП внасят искане отново да се въведе забраната за внос на украинско зърно. От Има такъв народ също застанаха зад протестите. Софи Цветкова събра реакциите по водещата тема в Народното събрание. Повторно връщане и дори евентуално разширяване на забраната за внос на украински продукти предложи днес столетницата. Предложението е без срок и касае зърнени култури, плодове, зеленчуци, мляко, мед, а за подкрепа БСП заявиха, че ще разчитат на партиите, които не подкрепят предложението за отпадане на забраната и дори на разум в управляващите. Виждате, хаоса в сектор земеделие се задълбочава. Няма конкретни решения, има недоволство сред земеделците, има опит да ги настройват едни срещу други. Тази агония не може да продължава дълго. Управляващото мнозинство, ГЕРБ, СДС, Продължаваме промяната, Демократична България и ДПС видяха конструктивен диалог и успех в преговорите с протестиращите земеделци. Това, което виждаме, е, че има диалог между заинтересованите страни и премиера Денков и че диалога почва да произвежда някакви решения. Това е правилният път. Още се чух с премиера Денков. Запознаме с как първят преговорите. Има пълната ни подкрепа като парламентарна група, ако трябват законови промени. Поздравявам правителството, че вчера се разбраха и достигнаха до разумни решения и двете страни. Надявам се каквото има да доизчистят, днеска да бъде подписано. От Има такъв народ обаче са на обратното мнение. Между водят се разговори и има подписан документ, има голяма разлика. И когато имаш ангажименти към бранша или когато знаеш, че има проблеми в който и да е бранш, да разговаряш предварително, а не да вземаш решение тогава, когато комбайните влязат в града. Въпреки обещанията, сектор земеделие остава в протестна готовност до подписване на споразумението по конкретните искания на протестиращите.